Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 13 март, сряда. В първата минута поглед към по-важното за деня. Накратко останете с нас. Протести на работещите в спешна помощ започнаха днес от Петрич след поредния случай на агресия. Адвокат Райна Мандакова от Петрич е носител на приза бизнес жена на годината в категория право. Огнена покана към класен ръководител за абитуриентския бал поднесоха учениците от 12-ти А клас на средно училище Никола Вапцаров в Петрич. Ученичка от второ основно училище Христо Смирненски-Сандански продължава на националния кръг на състезанието «Ключът на музиката». 4 първенства, спечелени 3 медала, равносметката на състезатели от Петрич по джудо и самбо Димитър Малев за началото на 2024 година. 27-годишен мъж от санданското село Поленица беше задържан заради притежание на канабис. Протести на работещите в спешна помощ тръгнаха днес от Петрич. Законодателни промени – да се осъждат по бързото производство лицата, които посягат на спешните екипи, както и екипите да бъдат застраховани не само в линейките, но и извън тях. Това са две от основните искания, поставени днес от Синдиката на работещите в здравеопазването защита, след поредният случай на физическо посегателство, този път над спешен екип от центъра в Петрич. Работещи в спешните центрове на Петрич, Сандански и Кресна се събраха днес пред спешна помощ в Петрич на мирен протест срещу насилието и за законодателни промени, които да гарантират защитата на спешните екипи, както и наказуемост за посегателства над тях. Протестът организира Национален синдикат на работещите в здравеопазването защита след случаят от преди дни, когато беше упражнена физическа агресия срещу екип на спешен център Петрич. Протестите ще стигнат и до столицата, защото насилието над медицински екипи става ежедневие, предупреди председателят на синдиката Красимир Митов. Значи, първо искам да кажа, че ние сме тук, за да изразим нашата подкрепа към филиала в град Петрич и същевременно да изразим своето недоволство, защото от години наред това нещо се случва. Алармирали сме всички правителства, парламентарни групи, председатели на здравна комисия и въпреки обещанията, че най-сетне ще се намери някаква законова рамка, която в един момент да спре насилието над медиците, за най-голямо съжаление, години наред насилието се засилва, става ежедневен, никаква реакция от институциите, така че този протест, който ще започне от тук нататък, той ще се пренесе в София, ще бъде подкрепен от всичките центрове в страната, защото това насилие не е само в Благоевград и в Петрич, то е ежедневие в цялата страна и не само в центровете по спешна медицинска помощ, а и в спешните отделения в болниците. Тоест положението става нетърпимо, след като няма чуваемост, ние трябва да накарам по някакъв начин управляващите да разберат, че има действително проблеми, че трябва да намерим решение. Митов разкри също, че екипите имат проблеми помежду си при разпределението за отзоваване на адрес заради притесненията какво би се случило там и липсата на сигурност, особено в кварталите с малцинства, където проблемът е още по-сериозен. Държавата трябва да се справи и с наркоманите, и с хората, които имат психични проблеми, категоричен бе Митов. Не е вариант полиция да върви след линейките, защото става въпрос за 200 филиала в страната, според него, исканията на синдикатите. Искаме законодателна промяна, с която да се гарантира недосегаемост до работещите в здравеопазването. Ето това, което е примерно с полицията, така който посегне на лекар, сестра, фелшер, шофьор, да бъде осъден по бързата процедура, да плати една голяма глоба, за да има респект, за да може тези хора по някакъв начин да се осъзнаят, че това не може да продължава повече. Това, че екипите са застраховани само докато са в линейката. Когато те са извън линейката, няма никаква застраховка. Тоест, когато пострада дори лицето, фелчер, парамедик, шофьор, който иде от екипа, ако е извън линейката и след това, не дай си Боже, се наложи по-продължително лечение, възстановяване, няма никаква застраховка. И за куриозните случаи с доставените нови линейки, включително и в община Сандански, които оказва се все още не се използват, сигнализираха от синдикат защита. И още нещо за нехайството на управляващите, да видите за какво става въпрос. По наше настояване, в доста филиали, включително в филиала Сандански, беше доставена високо проходима линейка. Линейката в момента стои и бездейства трети месец. Правителството или по-точно Министерство на здравеопазването не може да извади необходимите документи, за да пусне линейките в действие. Тоест на практика те нищо не са доправили. В момента стоят пред филиалите и не ги ползваме.
Горе-долу нещата са както и с вертолета. Докарваме нов вертолет, вратите не се отварят, не се затварят. Тук поне линейките са чисто нови, оборудвани. Никаква реакция от Министерството, непрекъснато ги посещаме. За какво докарахте тези линейки, четвърти месец те бездействат? Даже министъра отговори, нали, на наши организатори. Пиара, ама що ме само мен търсите, той ми и други хора, обърнете се. Ама към кои други хора се обърне, нали, той управлява. А потърпевшият шофьор на линейка от спешен център Петрич Костадин Неделчев днес, включил се също в протеста, казва: идвате ли притеснени на работа? По принцип, когато отиваме на адрес, ние не знаем къде отиваме. И някой път се получават такива конфузни ситуации. Редко има нападение над нас, редко се случва, но много често се случват обиди, неприятни разговори. А ние всъщност отиваме да помогнем, а хората ни посрещат винаги. Аз не знам какво искат. Ние не сме, нали, духа от бутилката на секундата да се появиме там и така нататък. И все пак сме, нали, отиваме, аз шофьори, медицинско лице, било фелшер, било лекар, отиваш да помогнеш. Дали ще се случат законодателните промени, които спешните медици искат, предстои да видим. Адвокат Райна Мандакова от Петрич е носител на голямата награда «Бизнес жена на годината» в категория «Право». Адвокат Мандакова сподели пред телевизия Запад, че това е огромно признание и приема отличието с особена гордост. Райна Мандакова е адвокат от 20 години. С нея разговаряме в следващите минути. Гордост. В този репортаж ви запознаваме с адвокат Райна Мандакова. Тя е родом от град Петрич. Годината за адвокат Мандакова започва силно, с огромно признание, което получава на церемонията «Бизнес жена на годината» в категория «Право». Именно тази голяма награда беше присъдена на адвокат Райна Мандакова от Петрич. Тя се съгласи да застане пред телевизия Запад ден след получаването на отличието. Здравейте на всички! Искам наистина да ви благодаря, че проявихте интерес към мен. Аз съм адвокат по професия и вече от 20 години упражнявам тази професия. Тази година точно правя 20 години стаж. Практикувам в областта на наказателното и семейното право. Съм се специализирала най-вече. Работя и в София, в град Петрич. Това е чудесно. Зарадвахте своите съграждани в Петрич с наградата «Бизнес жена на годината» в категория «Право». Какво означава за вас тази награда и какъв е пътят, който се извървява до едно такова престижно отличие? Аз съм изключително щастлива от тази награда «Бизнес жена на годината» в категория «Право», че именно на мен я връчиха. И мисля, че това е от дългогодишния ми труд, защото аз вече имам две награди като адвокат от националните правосъдни награди. И мисля, че са ме забелязали оттам и затова получих и покана, за да участвам и бях номинирана в «Бизнес жена на годината». Просто когато човек много обича работата си, мисля, че рано или късно успехът му е сигурен. Адвокат Мандакова, изненадана ли бяхте? Отдали сте себе си на тази професия с отговорност, с сърце и работите и упражнявате? Изненадана ли бяхте, въпреки че е трето отличие? Изненадана не точно, защото аз бях номинирана и все пак съм очаквала и всички номинирани очакваме всеки да бъде избран. Просто бях изключително щастлива. И когато казаха моето име, наистина бях много щастлива. И горда от себе си. И това, че съм израснала и до 18 години в Петрич, мисля, че е гордост и за Петрич, и за моите родители също. Абсолютно, абсолютно. Какво е важното, за да бъдеш добър в тази професия? Най-вече да си честен и отговорен. Това заключвате. Да. Поне аз съм такъв човек и подхождам винаги абсолютно честно към хората и още в началото на самата консултация, когато идват при мен, им казвам какъв ще бъде на 90% изхода на делото. И гордея се, че наистина съм честна към клиентите си. Какво искате да кажете на младите хора, които се ориентират към тази професия? Искам да кажа да следват смело мечтите си и най-вече да вярват в себе си. А какво ще кажете на всички петричани, които и в социалните мрежи реагираха изключително положително за това, че жител именно на община Петрич е носител тази година на наградата в категория «Правото – бизнес жена на годината»? Искам да благодаря на всички петричани. Отзивите и честитките бяха изключително много
и наистина съм щастлива, че има такъв интерес и такова уважение най-вече към мен, защото уважението на хората е много. Пожелаваме още признания в професионален план да получи адвокат Райна Мандакова от град Петрич и да отговаря на всяко предизвикателство с лекота. В хода на извършена проверка в къща, намираща се в санданското село Поляница, обитавано от 27-годишен местен жител, криминалисти от районното управление са намерили и иззели найлонови пликове, съдържащи общо 18,55 грама сухо тревисто растение, което при направеният полеви наркотест реагира положително на канабис. Лицето е задържано с заповед до 24 часа, образувано по случая е досъдебно производство. Една нетрадиционна покана за абитуриентски бал към класен ръководител. Тя се случи днес и е дело на учениците от 12-ти А клас от средно училище Никола Въпцаров, адресирана към класният ръководител госпожа Розалина Добрева. С този клас е най-трудна раздялата ми, защото сме заедно от 5-ти клас. Това сподели през сълзи пред нашият екип госпожа Добрева. За емоцията днес разказваме в следващото видео. Огнена покана към класният ръководител за абитуриентския бал и още нещо. Така изненадаха госпожа Розалина Добрева зрелостниците тази година, 12-ти А клас на средно училище Никола Въпцаров. Голямата изненада, облечена като покана, включи няколко добре стиковани и премислени акцента, включително огнени фонтани. Мотоклуб Пророците също се включи в идеята на учениците за поканата към госпожа Добрева днес от нейният обичан 12-ти А клас. Движение в кръг на моторите – символ на безкрайната емоционална връзка, която ще остане между учениците и техният класен ръководител, звучно заявена и подчертана още от сега. Естествено вълнение, сълзи и много топлина имаше и в замисъла за поканата, и в реакцията на госпожа Розалина Добрева, която все пак успя да ни каже следното. С тия ученици съм от 5-ти клас и емоцията не може да се опише, не знам. Когато се разделяте с ваш випуск, най-трудният момент? Най-труден е, да. Тук особено ми е много трудно, честно. Как бихте определили тези ученици? И не знам, ние се познаваме отдавна. Много хубави човеци са. Дано да имат и успех в живота, дано да имат късмет нататък, като продължат да учат и да се реализират в живота. Иначе не Коснаха ли ни се с поканата? Да. Представила съм си много неща, обаче не очаквах такова нещо. Честно, честно си казвам. На финала на този важен момент се включи и музика на живо, на фона на която учениците от 12-ти А клас поведоха и хоров в двора на средно училище Никола Въпцаров. Емили Златинска от второ основно училище Христос Мирненски, град Сандански, е класирана на първо място в област Благоевград заради постигната най-висок резултат в националното състезание Ключът на музиката. Емили продължава към последният етап, националният кръг на състезанието. Той ще се проведе в Пловдив от 22 до 24 март. Емили Златинска е възпитаничка на второ основно училище Христос Мирнески, град Сандански и в момента е в четвърти клас. Тя е част от децата, взели участие в националното състезание Ключът към музиката. За нейното представяне пред нас разказа повече учителят по музика господин Боян Чултеев.
Повод за гордост, защото Емили се класира първа в областта на състезанието с 75 точки. Точките са от 90 възможни. Тя е на първо място в цялата област, тъй като се постара много. Знанията са от трети клас и четвърти клас. И тя от трети клас активно участва в знанията по музика. И това доведе до резултата, който постигна, и ние сме горди с нея и с наш ученик, който за поредна година се класира за националния кръг Ключът на музиката. Интересното при това състезание е, че то не е свързано с музиката като изпълнение на песен, а по-скоро с нещата, които се изучават по музика. Имаме първите 6 въпроса за слушане и другите въпроси до 15 са за отзнание по музика. Там се учат ноти, направено забавно, да кръстословици, то е като музикална игра. А първите въпроси 6, които трябва да разпознават музикални инструменти, трябва да разпознават жанровете на съответното произведение и солиращи инструменти или изпълнители. И просто трябва да знаят много неща, за да могат да достигнат до този кръг, а Емили се справи с това предизвикателство в четвърти клас. Колко време ви отне подготовката за това състезание с нея? Ние започваме защото общинският кръг е януари месец, областният кръг 20 феврари и сега националният кръг е 22-24 март. Това са около 2-3 месеца, за да може да стигнем до националния кръг. Сега ще решим един тест, все още имаме да решаваме за националния кръг и мисля, че там ще се представи добре. За Емили участието в това състезание било първо, но въпреки това успехът ѝ е на лице и тя самата е изключително щастлива и доволна от себе си. Доста учих, с господина ми помогна доста и госпожа Бойчева също. Решавахме доста тестове и добре премина. Доволна си от себе си? За първи път ли участваш обаче? Да, за първи път. И сега се подготвяш вече за следващия кръг, който ще бъде в Пловдив, нали така? Да. Подготвям се като уча от учебника, доста от учебната тетрадка. Решаваме още тестове с господина. Емили е отлична ученичка. Ние всички много се гордеем с нея и се радваме за успеха й, каза и класният ръководител на момичето, госпожа Емилия Бойчева. Еми е много артистична, умее да пише, опитва се да пише стихотворения, разказчета, участва и в други конкурси и със всичко се справя добре. Ние също пожелаваме успех на Емили в това отговорно начинание, представянето на Сандански и второ основно училище Христо Смирненски на националният кръг на състезанието в Пловдив. Участие в 4 първенства и 3 медала. Тази е положителната равносметка за състезателят по джудо и самбо родом от Петрич Димитър Малев. Пред телевизия Запад днес той каза, че се подготвя усилено за участие в Европейското първенство по самбо, което ще се проведе през месец май. Митко Малев се надява много да донесе на Петрич и България златното отличие от това първенство. Силно състезателно начало на 2024 година за младата надежда на Петрич и България в самбото и джудото Димитър Малев. Зад гърба на Митко вече са участия в 4 сериозни първенства, от които 3 републикански по самбо, едното от тях по бойно самбо и едно европейско първенство. Равносметката след тях е положителна за състезателят на Локомотив София, родом от Петрич. Аз съм лично съм много доволен от себе си. От 4 състезания завоювах 3 медала и съответно 5-то място на Европейска купа. Мисля, че резултатите са добри, можеха да са по-добри, но с повече тренировки, повече усилия ще стане още по-добре. Митко, от тези състезания, кое беше най-трудно преодолимото за теб? Имаше ли състезание, в което се включи с контузия, например? Имаше. Първото ми състезание беше за мъже, където се класирах на второ място и на полуфинала разтегнах мускул на надколянната става и втория ден, който трябваше да участвам в бойното самбо, нов вид спорт за мен, аз играех с доста подуто коляно, но това не ми попречи да стана републикански шампион. След това доктор Мазнейков ме
ме пое, така казано, и за една седмица успеха да ми направят контузията, за да мога да участвам на републиканското за младежи. След което нали, там си спечелих титлата за шести път и вече за европейското първенство, което се проведе в Черна гора. Митко, това ли беше силното състезателно начало на 2024 година, което и самият ти си очаква? Ми да, доста така силно започнахме, защото очаквах и тези медали, но тази година беше още по-трудно, защото конкуренцията пораства, хората почват да ме виждат какво правят, да ме следят, да се готвят специално за мене и конкуренцията пораства, но аз показах, че... Усещаш ли, че името ти респектира вече и в самбото включително? Ми да, те на няколко пъти се опитаха на републиканското за младежи, което го печеля за шести път да ме срежат тази година, но нещо не им се получиха нещата. Митко, сега погледът, на къде е? Значи, с треньорите обмисляме да взема участие на още няколко европейски купи в Полша, в Италия и след което европейско първенство по самбо, което е май месец в Сърбия. Там очакванията? Отново европейско? Ами, там очакванията са вече вместо да са 2/3 места, да дойде ред да отида на финал. Да блъскам здраво, за да може да чуем и химна. Благодаря ти за този разговор. Пожелавам ти наистина и Петриш покрай теб да чуе българския химн точно на това европейско първенство. Успех! Благодаря много и аз не за първ път го казвам. Правя го заради моите граждани, правя го заради хората, които обичам, които ме уважават. И една голяма моя мечта е, ако завоювам пак съответен медал от европейско или световно първенство, един ден да ме посрещнат така, както посрещат нашите велики имена, като госпожа Евелина Николова, госпожа Силвия Здрева, някой ден и на мен така да ме посрещнат. Пожелаваме сбъдване на Димитър Малев, защото е целеустремен и постоянен. До 3 милиона лева ще получат земеделските стопани по схемата за държавна помощ, помощ за съфинансиране на застрахователни премии при застраховка на селскостопанска продукция в сектор растениевъдство. Срокът за прилагане на помощта е до края на 2025 година. Това информират от Държавен фонд Земеделие. Държавната помощ – помощ за съфинансиране на застрахователни премии при застраховане на селскостопанската продукция в сектора растениевъдство бе пренотифицирана в края на месец февруари, като вече е вписана в регистъра на държавните помощи на Европейската комисия и е със срок на прилагане до края на 2025 година. Решението на Управителния съвет на Държавен фонд Земеделие е да бъдат отпуснати до 3 милиона лева, съобщават от пресцентъра на Държавния фонд. Целта на помощта е да насърчи микро, малки и средни предприятия, земеделски стопани и производители за доброволно застраховане на селскостопанската продукция срещу неблагоприятно климатично събитие, което може да бъде приравнено на природно бедствие. Подпомагането се предоставя на земеделските стопани чрез заплащане от страна на държавата към застрахователните компании на част от застрахователните премии по сключените застрахователни полици за застраховане на селскостопанската им продукция за сезон. Няма да се покриват предварително извършени разходи за застрахователни премии преди подаване на заявление и издаване на удостоверение от Държавен фонд Земеделие. Размерът на подпомагане на хектар за култури, отглеждане на открито, е до 420 лева на хектар, а размерът за подпомагане на хектар при оранжерии е до 1260 лева на хектар. При зърнени и маслодайни култури подпомагането е до 54 лева на хектар. Земеделските стопани, отглеждащи зърнени и маслодайни култури, се подпомагат за първите 600 хектара от площите си. Разликите над тези параметри ще се поемат от земеделския стопанин. Информация за помощта може да бъде открита и на официалния сайт на Държавен фонд Земеделие. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни през следващите 4 дни. Четвъртък времето остава без съществена промяна, предимно облачно с превалявани от дъжд. Валежите ще бъдат слаби, освен около западните Родопи, където на места ще има значителни количества. Сутринта температурите ще бъдат без промяна, около и над 5 градуса, дневните ще се понижат и ще бъдат от 7 до 12 градуса. В петък облачността ще бъде значителна, но вече с по-съществени разкъсвания. Валежите ще бъдат слаби само на отделни места около планините и по Южното Черноморие.
Минималните температури ще бъдат без промяна, а дневните от 7 до 13 градуса. В събота облачността ще остане по-често значителна, но ще започне постепенно повишение на температурите, като дневните ще бъдат от около 10 до 15 градуса. Слаби краткотрайни валежи от дъжд ще има около и след обяд в районите около Рило-Родопската област, като там не е изключено и да прегърми. В неделя дневните температури ще бъдат от 14 до 19-20 градуса. Вероятността за валежи е малка, ще има и повече слънчеви часове. Това беше по-важното от днешния 13-ти ден на месец март. Екипът ни пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре в познатия час.